Здравейте! Мои любими ютубъри! Какво правите? Окей, това значи е survival. Това ще е shit survival. Епизод 1. Това ми е Seed, който го иска. Запишете си го, спрете клипа на пауза. И... омъка. Добре. Почвам. Там да вличам малко звука. Той вличам на красата. Не така. Гадна музика. Така. Дърво. Това ще е първи епизод, вече имам конвертър. Ще правя по 40 минутни епизоди. Тук може да направя най-много една градинка и нещо като къщичка резервна. Кабелс. Кол. Това Seed е много як. Няма да го ползвам обаче повече за жалост. Тъй. Така. За малко после ще направим печка. Тук няма. Има нещо като равин. Виждам. Сега. Много ме дъх черпац. Секунда. Да, ще пусна Faithful. По-готини. По-макефи. Така. И с него ще играя. Само трябва 14. Мисля, не знам, ще взема пак там по инстак. Така. Хайде. Още колко се тая. Ще го берат по-късно през... За да не спирам на пауза. Оп. Чао просто. Да. Забрах вече. Така. Шнуркерка. Но нормал съм. Така. Събера малко кол. Така. Айрон. Леле. Ако това беше наистина бързо. Сега ще направим айрон кирка тогава. Така. Значи обаче ще снимам тези координати. Да ги имам налеко ми трябва, защото може да не оберат чак целия кол. Така. Така. Представях се Майнкрафта и беше ми толкова тъпо. В смисъл... Защо серверите са нали си ги изгубим, например, Пълпа, България, например, друго кой? Firecraft. И това. Даже ги забравих. 2 премиум за джампове на Джери Хари, на Джереми, много готин сервер. На ци обаче си имаш определен път и пак и си такъв. Админите правят. И такива невероятни постройки има, че направо супер просто. Направо много творческо, как да кажа. Бат спичуете. И оттам се научих и се заребих да билдвам. Ако ме питате откъде се заребих, защото има и такива хора. Това ще ми стигне толкова. Аз забера около стака така. За не се налага да събирам пак. Трябва ми храна обаче после. Няма нищо. Ако видя някакъв паяк ще му взема да си направя на въдица. Резервния поне мърша да имам от зомбитата. Аз съм болен, така че се чувам малко смешно. И от това. Просто сега ще да игра в сервер или там да снимам някакъв епизод, за така по кеф, за кеф.
Ама не знам. Не, защото ги изгубих сега. И реших да направя поредица. Така. Окей, това ще ми... seeds. Това ще ми стигне. Толкова. Пърсата тук... краешки. Значи има ябълка там горе. Супер, обаче тук трябва поне две да оставя да се направя градинка за бъдеще. А там още, така че тя ще чуна. Така. Да се задумя тук и така. Оп. Десет ще стигнат. Така. Оп. Айде бе. Съм гладен. Но това ще ми стигне. Торче. Уф. Сега да се направят даже... Утика. Две крава ли са? Ох, трябва да го бързам. Дано да се стъмни то... Никой не го е казал сигурно, но дано да се стъмни по-бързо. Че ми трябва скелет. Да се платна сидовете и да взема малко. Какво ги мятам, може да им трябват. Ще събера още друго, докато се пече. А ето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розичка. Така. Ох, не ми клят. Така. Имаше една ябълка, чека да я взема. По едно време казах, се сетих. Горе някъде. И тук. Къде отиде? Че. Не. Та ябълка се движи, а нещо ми бяга. Света е. Айде бе. Така спече се. Сега да продължим. Кравичките... Те ще тук. Значи, някъде тук да ми е нещо като къщичка, даже тя дървета тук ще ги отсека. Така. Къщичката ще е във втора епизод, тук ще набера много ресурси само. Ще направя нещо като импровизирана къщичка. Така. Така може да ми е мината и за в бъдеще. Е така. Кол. Още кол. Леле.
трябваше да го кръста Call Survival. Яко име. Добре, точно това е Call Survival. Call, т.е. въглища. Въглищен Survival света. Така. Значи... Къде да вижте... Да! Ето ще изглежда така. Даже още на печка ще ми трябва. Оу! Кома там? Не. И още накрая има тук. Скелет ли е това? Не. Ще не скелети. Колко край. Кесете. Точно тук специално. И това е сида. Не кой знае колко различен. Печели са? Не. Хо. Добре, да почвам къщичката. Sada. Не. Да, всъщност ще го махна. Значи ми трябва стъкло. Окей. О, чух. Да, ето ги. Ела ми. Най-накрая ще си имам риба. Няма да ме убиеш. Нищо ни пусна. Тук не може да ме удари, смисъл, гледайте. Не може да се приближи, като ударим да се... скелети. Ето, фанал го. Окей, барка, дация. Да, трябва така да правя. Спокойно, няма да умра. Сигурен съм. Така. Секунда само се регенерира. Откъде? Окей, насрах. Има само един начин. Това е. Сега ще чакам. Може такива глупости е. Гледай го! О! Убил го! Не баци бъга. Трябва да го оправя този Майнкрафт. Леко. Аз ако излеза къде да излеза... Ето го това. Ще трябва да убия. Не! Гърми! Уби бе! Айде готово. И елашко се щупи меча. Аз спокойно имам дърво. Да, щупи ми се меча. Маля, каква гадост. Бързо. Аре бе, аз ще стана 30 лева още от началото. Папа ми иззели храната направо. Говно. Гледай! Няма да спрат, аз знам, че няма да спрат. Защото с тая версия... Умирайте бе. Умирай бе. Чупи, няма да се мъкна. Ако не го щупи, избягам от тука. Чупи, не! Умирай. Не, тъпо зомби! Не го искам. Не, махай се бе! Окей. О, не. Окей, ще се баркадирам. Нека стане ден. Господи. Аре бе, то ще бъде цял ден. Колко време. Окей, поне имаме... О, честно ли? Пак ще ми се щупи меча. Моля, тия мечове направо ги мразя вече. Айде, ела. Ела бе. Много ги мразя такива. Умирай! Дяволите! Край. Умирайте бе! Лайна, гледай, още на зомби викнаха. Опонгери. Гледай, още едно. Малко зомби дойде.
То Майнкрафт го направиха на гъс. Направо целият кабел. Нямам вече кабелствам. Айде още един меч. За свободата! То всяко не умра, тана. Айде, мере бе. Няма гледа. Не може да получи. Ох. Трябва да взема още храна. Бързо святкай. Святкай. Че съм народ. Окей, няма повече. Дано. Давай. Окей, често е. Не! Получи... Не! Умирай! Умирай! Окей. Господи. Не! Още на зомби бягай! Да, да към мене. Две. Викна още един. Кога ще стане ден? Time set 0. Please. А! Yes. Читаме ли имам? Окей, все тая не ми пука. Кода съм читнал. Като не искате ма гледате, де ма гледа, но ми пука. Толкова интересно ще гледа. Ко става, зомбо? Гориш ли бе? Гориш ли бе, душичко? Душичка малко, гледай. Уи, гори човека. А, стига бе! Не можеш да ми направиш нищо. Не можеш. И ти не можеш. И ти. И ти не можеш. И ти не можеш. Умирай. Окей, явно няма да му оставя толкова не тира да копам. Ай, спирам да ги убия. Ще накрая ще трябва геймот едно, за да се вземат. Няма да се вземам нищо, защото имам това серия мърша. Да, няма да имам пържолки. Ще имам мърша. Сори, ама такъв е живота. Тук е да направя чест. Двоен. Да се взема нов меч и да оставя глупости. Остана всичко и това ще се мечек, ще се сетя, ако да се взема. Значи ми трябва това. Това ще го фърля. Не! Та пак крава стресна. И васата изям. Що не го изпекох? Един бог знае. Няма пак. Окей. Мисля, че съм готов да тръгвам. Така. Гледа, пък ще игра на по-стара версия. Окей, по-набързо ще направя градинката. Иде, манги. Спи. Аре, къци. Аре, бе. Иде, бе. Шшш. Дебел. Така. Виж кой има така? Ех, тъпът. Направиха бе цялото дърво, защото почти не ви пука. Трябва по бързо начин. Не! Моля. Така ли беше сега? Да. Бързо, но... Бързо е! 1, 2, 3, 4. Нека градинка просто. 5, 4. Аре. Бегай. Да, тук ще ми цъка. Чак. 1, 2, 3, 4, 5. Давай. Liquid.
Айде. Ела. Дебелак. Виж. Шш. Дебел. Ела бе. Уи. Айде. Айде, пъци. Айде бе. Оха, ама, значи, трудна публика са. От това стресна. Ела, пъци. Не там, бе. Къде тръгна? Я тука. Цуканца. Цункайте са, бе. Цункаха се. Бегай сега. Бегай, чекам. Ай, къш. Окей. Само да се направиш където си беше. Така. Това е така 10 литра. Дърво пука. Така. Мича. Градичките. Така бутон се. Тук добре. Идем да копам. Цак. Скоро ще ям. Така. Тук към ще съм наоколо. Така. Не беше много голям сервер, защото ме подгоняха зомбитата. Смешните зомбита. Окей, няма нищо. Няма да ям. Ще ям мърш. Ти е ясно, да се научи. Ще ме мръзна да го храня накрая. Като даде 2 зомбита и... Дълго няма. Бати бебето е този моят герой. Няма нищо да голяма работа. Така. Айрон, мерси. Айрон. Много обичам този айрон. Много. Много го обичам. Само 7 ли бе? Я бе. Мисля, че поне 8 на това ниво си тая. Докато не 8. О, господи. Оф, стига толкова с толкова. Аха, зомби. Пак ли бе, сериозно? Оф, тук сега няма изкачване. Бат смешната мина. И продължаваме. Така. Само да. Добре. Така. Набера малко каблстоун. Коблестоне. Така и да започна къщата. Така. Така. Да се нареди малко чиста. Изчакайте секундочка. Не баш секунда, ама от моб дроповете. Така храна, гупси, кабли, стони. Тук запише ми е рана. Така. Gunpowder, роза.
Откъс нямам прилично. Мога да убия една крава. Ето я. Ичи 2. Окей, ще спика прежорите. Това ще е... Не, няма да е. Ще да кажа края. Избяга ми. Сега да... Тъй. Ударя ме кьоравото. Удари кьоравото, брат. Умирай. И ти умре. Оха. Не е целил. Добре, бе. Честно. 15-14 прежу. Две пусна, браво. Ако пусне една ще е тъпо, защото като гледам каква е властта. Аз така две. О, яко. Колко края бе, човек? Вземам ли всичките? Убивам. Пак мече ми се щупи. Накрая, като намеря диаманти вместо кирка ще направя меч. Шигувам се, фе. Води да сте. Окей, нямам. И 3 спържоли, хич не е зле, хич. Значи 1, 2, 3, 4 кола. Тъй. Край сон, край сон, край. Така? До всички. Окей, сори, че читнах малко. Ама няма нещо тъй, толкова код направя. Извинявам се като цяло. Това беше всичко от мен за първи епизод. Довиждане. Бип!